Защо всички магазини минават към каси на самообслужване? Не е въпрос на ефективност, по-скоро е въпрос на контрол. Сега изглежда удобно, просто сканираш нещата си, плащаш и си тръгваш. Но разбира се, фаза 1 винаги е за това да се чувстваме комфортно. Във фаза 2, магазини без служители, без касиерки, само рафтове, камери и дронове наблюдават всяко ваше движение. И ето какво се случва. Не става въпрос само за наблюдение. Ще контролират какво можете да купите, използвайки нещо, наречено кредити. Всеки продукт, който вземете, ще бъде приспаднат от годишния ви лимит. Искаш ли сочна пържола от лаборатория? Разбира се, но това може да ти струва всичките ти кредити за годината. Луксозните стоки ще бъдат ограничени, а вие ще сте заседнали с устойчиви избори, за които вече е решено, че са добри за вас. Помислете за илюзията за избор. Но вашите хранителни стоки, вашите ястия, всички предварително одобрени от компютърни системи. Ако престъпиш границата, вземеш нещо неоторизирано и бум, камерите ще те хванат. Може би дори са изключили чипът и заплащане. Вероятно се изгражда система, в която не вие решавате какво има в количката ви, а те. И всичко започва с безконтактно плащане. Това е само теория, не факт.